Докато някои се возиха на царския влак, стотици вярващи прекараха нощта в един от най-старите храмове у нас, Свети Георги Победоносец. Според поверието, ако болен човек пренощува в светата обител край гоцеделческото село Хаджи Димово, ще оздравее. Екатерина Николова сега е там. Катя. Здравейте, колеги, честит празник. Така е, това е едно от най посещаваните места на днешния ден. Всяка година тук стотици, дори и хиляди вярващи идват, за да се помолят за здраве. Голяма част от тях и пренощуват в манастира. Интересното тук е, че освен християни, за здраве се молят и мюсюлмани. Нека видим още. Стотици вярващи един Бог. И тази година събра на едно място и християни и мюсюлмани в църквата Свети Георги в Хаджи Димово. Бог е един и същ. Няма разлика между двата Бога. Имаме надежда от тук, имаме подобрение от тук. Свети Георги е лечител. И тази година в нощта срещу Георгиов ден църквата се превръща в дом на надеждата повече от всякога. Майки, бащи, деца, болни и здрави молят милост. Изпоконим най-вече на чудотворната икона, която е престояла 200 години в земята, благодарение на която е изградена именно този манастир. Почти всеки тук е болен, но не говори за болестта си, а за вярата. Помага, що не идваш с вяра, помага. А че вярата е живот, ни разказва Мария. Аз боледувам вече 6 години и все още съм здрава. Когато преди 6 години откриват тумор, казват на сина й, че ни остава много, но бъркат. Само вярата, нищо друго. Аз вярвам и Господ ми помогна и така някой сякаш ме качваше по стълбите. Не разбрах абсолютно. А молитвите продължават и след службата, на пода в храма, където вярващите пренощуват за здраве. Вярата ни кара да го направим. Затова идваме. А със съня идва и надеждата, че утрешния ден ще е по-светъл. Празникът тук продължава с молебен за здраве. Николова, благодарим.